Здравейте, приятели! Сега сме в едно особено време и се готвим към поредния коридор от затъмненията след така стабилните празници, като тази година ни се нареждат. Тези религиозните празници се нареждат един след друг и се получава така един цял месец, в който има отворени портали, чрез които може да се извършват всевъзможни магични действия, както в положителен аспект, така и в отрицателен аспект. Също така това са периоди, в които се готвим за коридора, който започва от 30 април тази година и ще бъде доста силен, като минахме и през пълнолуние и различни ретрогради. И това е период, който се нарича матурен. Сега в момента, в който ще влезем в коридора, тогава човек остава без своите защити. Това е периода, в който нашите наставници се отдръпват от нас и ни оставят сами, за да могат да видят какво сме научили, как се справяме ние в различни ситуации, в които се намираме. И това е също много силен период, в който ние да изберем да си чистим и да се изцеляваме, защото един вид, когато нашите наставници са до нас, те са като наши родители, непрекъснато ни ръчкат, непрекъснато се стремят да ни тласкат, да учим да се развиваме, да се изцеляваме и да влагаме своето време в себе си. Когато влезем в коридор от затъмнения, тогава човек остава сам и е точно като сам в къщи. Когато възрастните духнат и детето започва да плёка с пръсти, да си вика юху, аз съм сам, и после изведнъж започва да се стоварват различни събития в живота, които да му показват, че не е толкова голям, за колкото си мисли, не е толкова готино да е свободен. И съответно това е периода, през който, ако имате врагове, те ще се развихрят. И също така в ретроградите, в затъмненията ескалират всички наши слаби места, проблеми и травми, за да можем да си ги видим и да си ги отработим. И затова е хубаво да се изцеляваме и да не оставяме тази енергия да ни завърти, защото тя ще бъде като вихър. И това е период, в който ще се обострят, ще се обострят изключително силно всякакви депресии, чувство за самота, хронични състояния на човека. И аз за това заснемвам това изцелително видео малко по-рано, за да може успешно да преминем през коридора на затъмненията и този коридор да го използваме не за да ни се случват неприятности, не за да плачем и да си доказваме, че не сме си научили уроците, а да се изстреляме нагоре. Тъй като в подобен момент, когато се провеждат всевъзможни ритуали, практики за изцеление, това е момента, в който човек най-бързо се изцелява и се изстрелва нагоре за положителна промяна. И както ви казвам, сега ще ни помагат тъмните богини, ще успеем да се освободим, ще преминем през успешна трансформация, ще приключим с миналото, ще се изцелим от такива негативи, които идват по рода, от енергии, които вече са отживели своето време и ни пречат да движим напред. Също така успешно ще успеем да разрушим голяма част от своето фалшиво аз, което ни пречи да бъдем себе си. Фалшивото аз, това е когато човек се роди, той попада в определен род и в определено място в рода, и това са такива моменти, в смисъл, че това е когато човек попадне на това място, той наследява програмите на поведение на своите предци
и реагира точно като тях. Това е генетичната и родовата памет, срещу която ние ще се борим. За тези, които са в школата, ние сме учили за матрицата на съдбата и сме учили за фалшиви аз. Нали, тук с 2 приказки обяснявам на тези, които не са наясно. И когато човек израсне, когато излезе от рамките, когато започне да става себе си, спре да живее по чужди програми, очаквания и желания, тогава започва да се чуди как може да е живял по този начин, по който е живял преди. Така че успешно се трансформирате и също да не забравя да кажа, тъй като в предишното видео направих съобщение, но може много хора да не са го гледали. За тези хора, които искат допълнително изчистване и изцеление, предлагам вече нова услуга по именно изцеление, тъй като хората са много и не мога да приема всички, а някои хора, които усещат, че имат по-голяма нужда от работа с мен, могат да получат тази услуга, като ми пишат на лични и пишат трите си имена, датата на раждане, на себе си и на своите близки, които искат да се изцеляват, ще бъдат включени в допълнителни ритуали за изцеление със своите имена. И съответно това го правя с цел да може по-бързо да се изцели човек, да се трансформира и да дръпне напред. Цена няма. Кой колкото може прави дарение в сметката, която се намира под видеото. Моят телефон също е там. Имам Viber, имам Messenger, имам и WhatsApp. Телефона ми е 0876 56 2879. Пишете, не звънете, защото през повечето време работя и който се запише на допълнителните сеанси за изцеление, те ще бъдат провеждани от мен, без вие да участвате, защото няма как всички да участвате. Аз ще си ги провеждам допълнително, като чета специални допълнителни молитви и допълнителни изцеления върху вашите имена. И това ще се случва от 4 до 8 пъти на месец, което значително ще ускори изцелението на повечето от вас. И така, нали, това е също подходящ период да се прави, ще се излезе от застоя, от депресията, от трансформацията, ще се стабилизира успеха на човек с този ритуал, ще има всичко, което е било блокирано във вашия живот, в личен план, в личностното ви израстване в кариерата ще се раздвижи, ще излезете от самотата. Тези, които дълго време са били без работа, ще си намерят работа. Тези, които дълго време са били самотни без партньор, ще се изчистят от програми на самота, ще се отворят пътищата на любовта. Ще се извърши много силно пречистване, ще преминете през Висшия съд и ще излезете на едно ново ниво. Колелото на съдбата ще се завърти в правилната за вас посока и ще се възстанови вашият свят, вашата съдба. И ще излезете на едно ново ниво, което ще бъде по справедливост. И ще бъдете император на собствения си живот. И така да стартираме самото изцеление. Изцелението ще бъде многопластово. Така, възстановявам връзките на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта, като активирам заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята. Родов, личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И призовавам Висшия съд и инквизицията, божественото и дяволическото дърво, като плащаме за това изцеление с враговете на езотерична школа Валкирия, враговете на канала Веда Мора на Одина, враговете на моята магична практика, моите лични врагове, враговете на сина ми, на майка ми, на семейството ми, на мъжа ми и на рода ми, както и враговете на всички, които ме слушат, техните близки, техните семейства, техния род. Платено. И се анулират всички договори с зли сили, които са били сключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето.
от нас или хората в нашите родове. Изцяло се възстановява матрицата от слугите на злото. Отменят всички обети, които са били давани някога в миналото, настоящето и бъдещето, от нас или хората в нашите родове. Изцяло се примахват последствията от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулирва се ложния контракт маг, активира се истинския контракт маг. Ние излизаме от състоянието жертва, поемаме отговорност за живота си, като изцяло ни се възстановява пряката връзка с Бога. Анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица и се възстановява мъжката и женската щастлива съдба, мъжкото и женското божествено начало, семейното щастие, благополучието и просперитета. Анулират всички ложни контракти с дявол, сатана и нисшия астрал и се затварят всички негативни портали. Примахва се структурата зелен змей, която отговаря за вредни навици. Примахват се майчино проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, печат на бедност, печат длъжник, печат предателство, печат триъгълник, метка на ангела на смъртта, печат откупник, печат наказана душа, печат алдово колело, печат изгоя, печат на самота, викловуха, черна метка и печат на разрух, черна вдовица, черен вуал, черен покров, мъртвешки саван. И се анулира такава сделка, която се нарича дар на сатаната. Това е когато, примерно, някой от вашия род е имал някакво голямо желание нещо да му се сбъдне и е сключил сделка с такава зла сила или тъмна сила, като е дал в залог душите на бъдещите деца в съответния род. И когато има такова нещо, тези сили имат претенции върху душите на хората в рода и започват да им изземват всичко, което имат, и тези хора просто се мъчат. Им се случват много лоши неща. Отменяме дар на сатана. Примахва се ключова родова порча, ключова семейна порча, ключова лична порча, ключово родово проклятие, ключово семейно проклятие, ключово лично проклятие. И се възстановяват връзките на целия род и всички членове на рода с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта. И се активира заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И се изцелява целият род на всички нива, във всички колена, във всички жития, бития, времена, измерени от всевъзможни проклятия за унищожение на рода, проклятия за бедност и нищета, проклятия за самота и всевъзможни други проклятия. И се примахва всички всевъзможен негатив, магичен, енерген, психологичен, емоционален, кърмичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. Се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно, кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнаха се всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негатив в земята. Родов, личен и кърмичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Тази чистка ще бъде много по-силна от всички други чистки, тъй като сега ще ви вградя допълнителни матрици. Такива матрици ще вграждам на всички, които се запишат на допълнителните изчиствания. И така. Можете да казвате през това време, докато мълча и вграждам матриците, имената на своите близки, любими хора, за да участват в изцелението.
Така, матриците ги вградихме. Това са програми за всичко и продължаваме да чистим с многопластовата чистка. Като усилваме това нещо, това е много по-силна чистка от всички, които до сега сте преживявали. Надула съм я до макс. Възстановяваме връзката с Твореца, блокировки, заморозки на чистките примахваме, печати, блокировки, заморозки примахваме, непрогляди примахваме, зеркален непрогляд, отворот от целителя, откати от целителя, активираме помощ на целителя, магически войни и атаки закриваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, въздействие на магия и кълдасво примахваме, пробой в енергоструктурата примахваме, въздействие за сваляне на защитите примахваме, взлом на защити примахваме, пясък в очите примахваме, душевни рани примахваме, брояча на обиди обнуляваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, ложни контракти разторгваме, сделки, договори, контракти с дявол, бисове, сатана разторгваме, порча на излишни килограми примахваме, ларвите от стомаха примахваме. Карма с черни магови колдуни примахваме, въздействие на униние, на ниска самооценка, въздействие на ментал примахване. Родова карма чрез магични сражения, война, битки, бой примахваме, магичен бой, енергиен бой, въздействие чрез дявола, бисовете и сатаната примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, интриги на измама, интриги, измама примахваме, негативни въздействия от трети лица примахваме, социални манипулации примахваме, отваряме очите да виждаме истината, негатив от социума примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, сатаната от живота примахваме и от жизнените пътища, сделки, договори, съглашения с сатана разторгваме, ложни контракти разторгваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, въздействия върху работа и привязки примахваме, привороти на деньги и на клиенти примахваме, отвороти на деньги, на пари и на клиенти примахваме, печат на самота, на Муладхара примахваме, свъдхистта на ефирното тяло, изчистваме, възстановяваме, съединяваме, защити на свъдхистта на ефирното тяло възстановяваме, застой на манипура примахваме, личната сила възстановяваме. Кармични отношения почистваме, кармични връзки почистваме, кармични дългове и възли почистваме, примахваме, кармични отработки примахваме, въздействие на анахата и на ментал чрез подчинение и марионетка примахваме, анжна и периклади примахваме от анжна, зависимости от егрегори примахваме, въздействие от разстояние примахваме, въздействие чрез име, снимка, а там ножови, изображения и остри предмети примахваме, стихиите почистваме, възстановяваме техния баланс, име, снимка, изображение почистваме, кармични сражения, войни и атаки примахваме, кундалини възстановяваме, точка сборки възстановяваме на енергията, 7 чакра почистваме от карма, 14 код изцеление на емоционалния баланс активираме, 15 код изцеление от порчи активираме и освобождение. Стяги, крадници на чистките примахваме, активираме защитата на ангел-хранителя, обратки след чистките примахваме, бумеранги от негатив, който ние сме правили и лети към нас, и обратки от негатив, който идва към нас от хора, на които някога сме навредили, но сме заслужили вече да се освободим от този негатив, примахваме, непрогляд и морък за недомагия активираме, възстановяваме, укрепваме защитите на висшите сили. Енергията почистваме, възстановяваме, енергокълбото почистваме, възстановяваме, портали закриваме, меркаба възстановяваме, активираме, активация на баланса Инь-Ян, трансформираме негативните енергии в любов, мъдрост, сила, защитите възстановяваме. Връзката с Твореца възстановяваме,
блокировки, заморозки на чистките примахваме, печати, блокировки, заморозки примахваме, непрогляд примахваме, зеркален непрогляд примахваме. Отворот от целителя примахваме, откати на целителя, активираме помощта на целителя. Магически войни и атаки закриваме и примахваме. Енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, въздействие на магия и кълдасло примахваме, пробой в енергоструктурата примахваме, сваляне на защити примахваме, взлом на защити. Кармични контракти с черни магове разторгваме. Кармични подселения на енергийни вампири примахваме. Кармични крадници на здраве и младост примахваме, чистки активираме. Финансовата карма, подмяна на финансовия канал примахваме. Разрушение на финансовата енергия примахваме. Активираме финансовото оздравяване и възстановяване. Активираме финансово процветание. Перикиди и сброс на негативна карма примахваме. Переклад на негативна карма примахваме. Кармични въздействия от колективна магия примахваме. Кармични шабашни родови карми примахваме. Социални манипулации примахваме. Социална нестабилност примахваме. Маятници примахваме. Енергия почистваме, възстановяваме. Въздействия на група лица, на рода, родова карма примахваме. Закълцовки примахваме, енергия почистваме, откати обратки примахваме. Кармични метки и печатки примахваме, кармични почини и мороки примахваме, кармични отработки примахваме, негативна финансова карма обнуляваме, активираме чистките, засилваме ги, наказваме враговете, които се намерят, като ги предаваме във Висшия съд. Енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, кармични неупокоени души примахваме. Изчистваме се от карма с черни магове и колдуни в рода. Почистваме, възстановяваме, защити поставяме. Изход от колективната карма активираме. Въздействаме кармата. Примахваме въздействията на кармата на физическото тяло. Почистваме здравето от карма и го възстановяваме, защити поставяме. Омагиосен затворен кръг примахваме. Енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме. Привороти примахваме, енергия почистваме. Любовни сексуални привязки по чакрите примахваме. Мороки, уморочки примахваме. Уроки, самоуроки примахваме. Негативни програми и установки примахваме. Негатив от социума примахваме, енергия почистваме, възстановяваме. Въздействие на дявола на Младхара примахваме, зависимости по дявола примахваме, сделки и съглашения, договори с дявола, сатана, бесове разторгваме, ложни контракти на жрица обнуляваме, сущи, муфлоки, ларви, бесове примахваме, всевъзможни паразити примахваме. Негативни портали на астрала затваряме, връзката с висшите сили възстановяваме, въздействия отстрани примахваме, сватхистана от порчи на семейното щастие почистваме, възстановяваме, защити поставяме. Манипура почистваме от измяна, предателство, изневяра, почистваме, възстановяваме, защити поставяме. Печат предател и измяна и изневяра примахваме. Анахата от блокажи примахваме, почистваме и възстановяваме. Анджена от печати на самота, почистваме и възстановяваме, защити поставяме. Схасхара от порчи на безумие, почистваме и възстановяваме, защити поставяме. Въздействие от разстояние примахваме. Име, снимка, изображение, почистваме, защити поставяме. Кундалини възстановяваме, точка сборки възстановяваме, кармични сражения, войни, закриваме, атаки примахваме. Седма чакра, активираме изцелението, освобождението от карма. 12 код, активираме от подчинение и от състоянието жертва, активира се изцелението и излизане от това състояние. 14 код, изцеление на емоционалния баланс и възстановяване активираме. 15 код, изцеление от подчинение активираме. Стяги и крадници на чистки примахваме, активираме защитата на ангел-хранителя. Обратки след чистките примахваме.
Непрогляди, мороки за недомагове активираме. Възстановяваме, укрепваме защитите на висшите сили. Енергия почистваме, възстановяваме. Енергокълбото почистваме, възстановяваме. Портали закриваме. Меркаба възстановяваме, активираме. Активация, баланса и янг. Трансформираме негативните енергии в любов, мъдрост и сила. Защити възстановяваме. Връзката с Твореца възстановяваме. Блокировки, заморозки на чистките примахваме, печати на блокировки, заморозки примахваме, непрогляди примахваме, зеркален непрогляд, огледален непрогляд примахваме, отворот от целителя, откати на целителя примахваме, активираме помощ на целителя, магически войни закриваме, атаки примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, въздействие на черна магия и кълдовство примахваме, пробой в енергоструктурата примахваме, въздействие за сваляне на защити, взлом за защити примахваме, карма на взаимодействие с черни магове и черно колдуни, стар негатив примахваме, активираме чистки. Перекиди на негативна карма примахваме, переклади на негативна карма примахваме, кармични въздействия примахваме, кармични контракти с черни магове обнуляваме, кармични неупокоени примахваме, кармични печати и метки примахваме, кармични подсиления, зли духове примахваме, кармични подчинения примахваме, кармични илюзии, морък примахваме, изход от колективната карма активираме, въздействие на карма на физическото тяло примахваме, здравето от карма почистваме, възстановяваме, защити поставяме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, морък и уморочки примахваме, уроки, самоуроки примахваме, сглас, самосглас, негативни програми и установки примахваме, негатив от социума примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, въздействие на астрала чрез Муладхара примахваме, Муладхара сдвиг примахваме, почистваме, възстановяваме, защити поставяме, Сватхистан ефирно тяло от измяна, предателство, почистваме, възстановяваме, защити поставяме, печат, измяна, изневяра, предател, примахваме. Закълцовки примахваме, обратки примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, откати примахваме, енергия почистваме, възстановяваме. Тези обратки и откати, които примахваме, са тези, които летят към нас, защото ние или нашия род сме правили мизерии и когато хората се чистят, не се връща. Така, манипура от зависимости по дявола, почистваме, възстановяваме, защити поставяме. Манипура от зависимости по дявола, почистваме, възстановяваме, защити поставяме. Астрални подселенци примахваме, ментални подселенци примахваме, анахата от порчи на поход, почистваме, възстановяваме, защити поставяме. Въздействие на дявола, на вишутха примахваме, енергия почистваме, възстановяваме. Кармични въздействия на дявола примахваме, въздействие чрез чувство за вина примахваме. Удържимост на дявола примахваме, сделки, съглашения, договори с дявол, сатана и бисове разторгваме, ложни контракти на жрица, обнуляваме, същности, ларви примахваме, негативни портали на астрала закриваме, анжна от порчи на безумие почистваме, възстановяваме, защити поставяме, магичната сила възстановяваме, активираме, порча и проклятие на самота примахваме, приворот примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, привязки примахваме. Енергия почистваме, възстановяваме, въздействие на разстояние примахваме, име, снимка, изображение, почистваме, възстановяваме, защити поставяме, кундалини, възстановяваме, точка, сборки, възстановяваме, кармични сражения, войни закриваме, атаки примахваме. Седма чакра от карма почистваме, 12 код от подчинение и жертва активираме, 14 код изцеление, емоционалния баланс, възстановяваме, активираме, 15 код от порче активираме. Стяги и крадници на чистките примахваме. Активираме защитата на ангел-хранителя. Обратки след чистките примахваме. Непрогляди и морък за недомагове активираме. Въздействие укрепваме. Възстановяваме, укрепваме защитите на висшите сили. Енергията почистваме, възстановяваме. Енергокълбото почистваме, възстановяваме. Портали закриваме. Меркаба възстановяваме, активираме. Активация на баланса и янг. Трансформираме всичката негативна енергия в любов, мъдрост, сила. Защитите възстановяваме. Връзката с Твореца възстановяваме, блокировки, заморозки на чистките примахваме, печати, блокировки, заморозки примахваме, непрогляди и защити на черни примахваме, отворот от целителя примахваме, откати на целителя, активираме помощ целителя, енергия и сила почистваме, възстановяваме, здраве почистваме, възстановяваме, ложни договори, контракти разторгваме, кармически подселенци
С карма за здравето примахваме, защити, възстановяваме енергия на менталното тяло, възстановяваме, опадък на емоциите примахваме, опадък на вътрешните сили примахваме, ментално тяло, енахата почистваме и съединяваме. Пайжи на епайците си примахваме, опутване и лабиринти примахваме, переклади на негативна карма примахваме, възлова магия примахваме, кармично тяло почистваме, защити възстановяваме, вътрешното зрение почистваме и възстановяваме, подсъзнанието изчистваме от негатив, главата почистваме, волтове, инволтиране на кукли примахваме, марионетка примахваме, подчинение примахваме, енергия от подчинение почистваме, финансова карма почистваме, мороки, уморочки почистваме, туман, мъгла и хлопки от финансите примахваме и капани. Пайкова порча от финансите примахваме, лъжа и измама от финансите примахваме, финансови отношения почистваме, негатив от финансовата карма почистваме, крадници и подклади от финансите примахваме, ложни финансови договори и контракти разторгваме, финансов канал почистваме, защити възстановяваме. Родови кармични връзки почистваме, карма на болка, която е родова, примахваме и на страдания, вътрешен слом от рода примахваме. Вътрешния слом е когато човек е сломен и се чувства зле и още от малък е като жертва и е като смачкан и няма самочувствие. Така, жертва и подчинение примахваме, излом на съдбата на рода примахваме, перетяг на негативни програми от рода примахваме, родови кармически договори примахваме, контракти разторгваме, родови бесове и сущи примахваме, изгаряне на негатива на връхните чакри активираме, защитите на връхните тела, на горните тела и чакри възстановяваме, 7 чакра от карма почистваме, 14 код изцеление, емоционалния баланс възстановяваме, активираме, 15 код от поръчи активираме, стяги и крадници на ческите примахваме, активираме, защитата на ангела хранител. Непроглед и морък за недомагови активираме, непроглед и морък за професионални магови активираме, възстановяваме, укрепваме защитите на висши сили, енергията почистваме и възстановяваме, енергокълбото почистваме и възстановяваме, маркаба възстановяваме, активираме, активация на баланса и ниян, трансформираме негативните енергии в любов, мъдрост, сила, защити, възстановяваме. Връзката с Твореца възстановяваме, блокировки, заморозки на ческите примахваме, печати на блокировки, заморозки примахваме, непроглед примахваме, огледален непроглед примахваме, отворот от целителя примахваме, откати на целителя примахваме. Активираме помощта на целителя, магични войни закриваме, атаки примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме. Въздействие на черна магия, кълдасло примахваме, пробой в енергоструктурата примахваме, сваляне на защити примахваме, взлом на защити примахваме, активация на честките и откатите примахваме, кармични неупокоени примахваме, сброс на негативна карма на черни магове примахваме, карма с черни магови и черни колдуни примахваме, сделки, съглашения, договори с черни магови, колдуни разторгваме, ложни контракти разторгваме. Също така анулираме всички вредоносни инициации, както и вредоносни ритуали и програмиране, което вреди на нашата свободна воля, както и на нашата енергетика и уврежда по някакъв и затваря по някакъв път нашата съдба и щастие. Карма на самота и учелничество примахваме, кармични печати и метки на самота примахваме, кармично програмиране на самота примахваме, кармични контракти на жреца обнуляваме, подмяна на негативна карма примахваме, карма с черни магови колдуни примахваме, пътищата на черни магови колдуни затваряме и ги блокираме, кармични портали затваряме, енергията почистваме, възстановяваме, защити поставяме, семейна карма примахваме, семейни кармични наказания примахваме, семейно кармично подселение на отмъщение примахваме, кармични семейни неупокоени души примахваме, кармични магични неупокоени примахваме, кармични семейни контракти обнуляваме, ложни кармични семейни контракти разторгваме, кармични семейни подчинения примахваме, кармични семейни печати и метки на подчинение примахваме, семейни кармични контракти жрица примахваме, обнуляваме, семейни кармични портали затваряме,
Семейна карма обнуляваме, възстановяваме, защити поставяме. Енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме. Крадници от сватхистана примахваме. Кражба, крадници на женска енергия примахваме. Ефирни подключки, подселения примахваме. Закълцовки от сватхистана примахваме. Ограничения от сватхистана примахваме. Сватхистана, ефирното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме. Защити на сватхистана, ефирното тяло възстановяваме. С глас, самоглас от манипура примахваме. Астрални атаки примахваме, сдвиг на астралната оболочка примахваме, мороки от манипура примахваме, дурной глас от манипура примахваме, астралните портали затваряме, манипура, астралното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме. Защити на манипура и на астралното тяло възстановяваме, кармични атаки и войни закриваме, кармични сражения затваряме и закриваме. Въздействие от разстояние примахваме, въздействие чрез име, фото, изображение, както и чрез генетични материали, слюнка, коса, кръв, пот и всякакви генетични части от тялото на човек обнуляваме, които се намират в ръцете на врага. Обезсушаваме ги от енергия и ги умъртвяваме, така че каквото и да има врага в ръцете си, то вече е мъртво и не му върши работа. Име, снимка, изображение почистваме, магични сражения, войни, атаки закриваме, кундалини въздействие възстановяваме, точка сборки възстановяваме, изчистваме си фантома от негативи, както и унищожаваме всички фантоми, които се намират в ръцете на нашите врагове. Седма чакра от карма почистваме, 14 код изцеление на емоционалния баланс възстановяваме, активираме, 15 код от порче активираме, стяги, крадници на чистки примахваме, активираме защитата на ангела хранител, обратки след чистките примахваме, непрогляди и морки за недомагове, активираме непрогляди и морки за професионални магове, активираме, възстановяваме, укрепваме защитата на висшите сили, енергия почистваме, възстановяваме, енергокълбото почистваме, възстановяваме, порталите закриваме и затваряме, меркаба възстановяваме, активираме, активация, баланс и иньян, трансформираме негативните енергии в любов, мъдрост, сила, защитите възстановяваме, връзка с Твореца възстановяваме, блокировки, заморозки на чистките примахваме, печати на блокировки, заморозки примахваме, непрогляди примахваме, зеркален непрогляд, отворот от целителя, откати на целителя, активираме помощ на целителя, магични войни закриваме, атаки примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, въздействие на магия, кълдасво примахваме, пробой в енергоструктурата примахваме, сваляне на защити, взлом на защити примахваме, активация на чистките и откати примахваме, сброс на негативна карма на черни магове примахваме, карма с черни магови колдуни примахваме, сделки, съглашения и договори с черни магови колдуни разторгваме, ложни контракти разторгваме, кармични бумеранги на черни магове примахваме, кармични откати, възвратки на черни магове примахваме, кармични контракти на жарец примахваме, подмяна на негативна карма примахваме, карма с черни магове и колдуни обнуляваме, пътищата на черни магови колдуни затваряме, ги блокираме, ги предаваме на Висшия съд, кармични портали закриваме и затваряме, изчистваме изцеление от карма с черни магове, поставяме в изцеление от карма с черни магове, активираме, възстановяваме защитите и поставяме от тях, енергията почистваме, възстановяваме, защити поставяме, карма на здравето примахваме, внедрение на кармични болести на физическото тяло примахваме, кармичен негатив от кръвта, всички видове примахваме, внедрение на всички видове негатив от кръвта примахваме, кармични переклади, изброс на болести примахваме, ДНК и РНК почистваме, кръвта почистваме, кармични подселения, карма на здравето примахваме, ложни контракти на карма примахваме, переклади на негативна карма на здравето примахваме, карма на здравето обнуляваме, възстановяваме, защити поставяме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, порча на отношението от сватхистана примахваме, ефирни подключки и подселения примахваме, внедрение на негативни програми от сватхистана примахваме, печати на конфликти със себе си от сватхистана примахваме,
дявол от Сватхистана примахваме, ложни контракти с дявола разторгваме, Сватхистана, ефирното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме, защити от Сватхистана, ефирното тяло възстановяваме, порча, кристална пантовка от анахата примахваме, стяги с анахата примахваме, вътрешната дисхармония примахваме, внедрение и въздействие от анахата, на анахата примахваме, въздействие на емоциите примахваме, подчинение от анахата примахваме, стагнация от анахата примахваме, анахата и менталното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме. Защита на анахата и менталното тяло възстановяваме, кармични атаки и войни закриваме, кармични сражения закриваме, въздействие на разстояние примахваме, въздействие чрез име, снимка, изображение примахваме, аурата изцеляваме и възстановяваме. Магични сражения, войни, битки, атаки примахваме. Така, примахваме кармични крадници на здраве, кармата на здраве, внедрение на негативни кармични програми в кармата на здравето, кармично изтичане на здравето, примахваме переклади на негативна карма на здравето, примахваме кармични негативни привязки към негативни егрегори, примахваме внедрение на кармичен негатив егрегори в семейната карма, примахваме кармични подселения от кармата на здравето, примахваме ложни контракти на кармата на здравето, примахваме переклади на негативна карма на здравето, примахваме карма на здравето, обновяваме, възстановяваме, защити поставяме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, семейна карма примахваме, семейно кармично разрушение примахваме, семейен кармичен крах примахваме, внедрение на негативни кармични семейни програми примахваме, кармичен семейен контур примахваме, ложни кармични семейни контракти разторгваме, кармично семейно подчинение примахваме, кармични семейни печати и метки на подчинение примахваме, кармични семейни портали затваряме, кармична семейна карма обнуляваме, възстановяваме, защити поставяме, енергия почистваме, възстановяваме, защити поставяме, кукли, кукловоди от Муладхара примахваме, подчинение от Муладхара примахваме, марионетки от Манипура и Муладхара примахваме, внедрение в физическото тяло примахваме. Муладхара е физическото тяло, изчистваме, възстановяваме, съединяваме, защити на Муладхара и физическото тяло възстановяваме, порча на семейното щастие от анахата примахваме, въздействие на слънчевия сплит примахваме, ментални подключки и подселения примахваме, анахата и менталното тяло изчистваме, възстановяваме, защити на анахата и менталното тяло възстановяваме, кармична порча на алкохол примахваме, кармична порча на пиянство примахваме, алкохол и ларви с вишудха примахваме, ложни контракти разторгваме, кармични привязки примахваме. Вишудха и кармичното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме, защита на вишудха и кармичното тяло възстановяваме, примахваме всички негатив, привязки, защита на черномагични защити от вишудка и кармичното тяло примахваме, привязки, присушки от анжена примахваме, подключки и подселени от анжена примахваме, анжена интуитивното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме, защити на анжена интуитивното тяло възстановяваме, скандали, разсорки от Сахасрара примахваме, причини за скандали и къвги и агресия от Сахасрара примахваме, Сахасрара и божественото тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме, защити на Сахасрара и божественото тяло възстановяваме, кармични атаки и войни закриваме, затваряме, въздействие от разстояние примахваме. Кармични договори, контракти с черни магове примахваме, кармични отношения с черни магове и обиди примахваме, кармични въздействия на черни магове и магии примахваме от тях, родови отработки примахваме, родови поръчи и проклятия примахваме, ложни контракти на черен маг
примахваме печати от нижния астрал, примахваме клотуни в рода, примахваме порча, морока, примахваме въздействие на разум, примахваме отворот в отношенията, примахваме некромантия и привязки, примахваме подселенци, примахваме въздействие чрез фантом, примахваме копия, примахваме енергия, информационни същности, примахваме карма, работа, целителя чрез ритуал от нисшия астрал, примахваме, възстановяваме, защита, поставяме. Сброс на негативна карма, примахваме контракти, договори с рептили, разтрогваме, кармични подселенци, примахваме, упой, окорми, примахваме, енергия да почистваме, защити, възстановяваме, печати на крах и смърт, примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, защита, поставяме самобичуване, примахваме, закритие на пътищата и перекритие и закритие, примахваме, излом съдба, кражба на време, сахара, порчи, бисове, ритуал, дявол, подклад, примахваме, възстановяваме защитите, божественото почистваме, възстановяваме, ладхара, от самобичуване, подселенци, от подклади, почистваме, като ги примахваме, защита, възстановяваме. Земното тяло, физическото, почистваме, възстановяваме, защита, поставяме. Вишудха, порча, същност, морок, бисове, примахваме, възстановяваме, защита, кърмично тяло, почистваме, подселенци, гробишни, примахваме, замки, кръстове, гробишни, примахваме, печати, защити, гробишни, примахваме, възстановяваме, защита, погост, погост и гробища, примахваме, въздействие чрез нисшия астрал, примахваме, подчинение на воля, примахваме, активираме, 12 код, изцеление от подчинение и жертва, панически атаки, примахваме, разрив на отношения, примахваме, замки в отношенията и блокажи в отношенията, примахваме, подселение в отношенията, примахваме, развод и съдебни дела, примахваме, развод на съдбите, примахваме, порча на семейно щастие, примахваме, въздействие чрез име и снимка, примахваме, порча на ефирното тяло, примахваме, сватхистана, почистваме, переклад на женски болести, примахваме, кражба на време и загуба на време, примахваме, въздействие на разстояние, примахваме, главата почистваме от негативни програми, от зеркалването на обратки, откати, негатив, примахваме, кармични сражения, войни, атаки, закриваме, кундалини възстановяваме и точка сборки възстановяваме. Така. Активираме всички чистки и обратки към враговете, като ги предаваме във Висшия съд, оттам да им ги предадат. Сброс на негативна карма на здравето, примахваме, карма на здравето, примахваме, сделки, съглашения, договори на здраве, разторгваме, ложни контракти, разторгваме, кармични бумеранги, кармични болести, примахваме, подмяна на негативна карма, примахваме, кармични портали, закриваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити, поставяме, карма на финанси и разплата, примахваме, карма на финансови отношения, примахваме, кармични контракти с дявол, карма на работа, примахваме, кармични переклади и сброси, примахваме, кармични бумеранги, примахваме, кармични обратки, примахваме, въздействие от чабаш, примахваме, продажба на душа, отворот от духа, примахваме, печат на самота, отворот от любовта, примахваме, кармичен подсел на кармата на финансите, примахваме, ложни контракти на карма, примахваме, енергия почистваме, възстановяваме, защити, поставяме, ефирни подключки, подселения, кукловод, примахваме, ложни контракти с дявол разторгваме, сватхистан, ефирно тяло, изчистваме, възстановяваме, съединяваме, подклад от анахата, примахваме, стяги от анахата, примахваме, вътрешна дисхармония, примахваме, неделение и въздействие от анахата, примахваме, въздействие на емоциите, примахваме, подчинение с анахата, примахваме, стагнация от анахата, примахваме, анахата и менталното тяло и ще почистваме, възстановяваме, съединяваме, защити на анахата, менталното тяло, възстановяваме, порча на скандали и караници, примахваме, окови и кукловоди, примахваме, въздействие на вишутка, негативна магия, примахваме, кармично тяло от магия почистваме, въздействие на черни магове на главата, шапка мономах, примахваме, въздействие на анджа на интуитивното тяло, примахваме, кармични атаки и войни, примахваме,
Кармични сражения примахме, въздействие на разстояние примахме, въздействие чрез име, снимка, фото, изображение примахваме, кундалини възстановяваме. Седма чакра от карма почистваме, 14 код изцеление, емоционален баланс възстановяваме, активираме, 15 код от поръча активираме, стяги, крадници на чески примахме, активираме защитата на ангела хранителя, обратки след чески примахме, непрогляди морък за недомагове активираме, непрогляди морък за професионално немагове активираме, възстановяваме, укрепваме защитата на висшите сили, енергия почистваме, възстановяваме, енергия почистваме, енергокълбото, аурата почистваме, възстановяваме, портали закриваме, Меркаба възстановяваме, активираме, активация на баланса Инь и Ян, трансформираме негативните енергии в любов, мъдрост, сила, защити, възстановяваме. И примахваме всякакви негативни въздействия, които са правени в пасхиалната нощ. Това е момента, в който може да се направят големи мизерии и тогава се активират. Примахваме всички ритуали, които се готвят да направят след пълнолуние, по време на пълнолуние, както и в коридора на затъмнението. Обнуляваме ги преди още да са ги направили, придаваме тези, които ще ги правят във Висшия съд, както и за откуп, и ги ошушкваме и им взимаме всичките блага. Истина, примахваме карма, целителя, работа и бизнеса и възстановяваме божествения порядък на закона на кармата 4, 11, 18. Активираме изход от финансовата карма, активираме напълването на чакрите и равновесието и вселенското изобилие, поставяме защита на семейството, освобождение от родови проклятия, примахваме, активираме трансформацията на всички негатив, любов, мъдрост и сила, отваряме новото пространство и време, активираме неговото отваряне, влизането на новите енергии, вдигането на ниво, активираме новото време, изчистваме се от война, от програми на война, изчистваме се от подклади, изчистват се нашите партньори и деца, примахват се всякакви негативни въздействия, които са дошли чрез партньора или чрез семейството, чрез децата и близките. Активираме енергията, градината на Хиката, изчистване от вируси. Активираме кода 222 жрица. Приемане на силата. Активация на 13-ти портал на трансформация. Изчистване, възстановяване на първа чакра, връзката с земята. Изчистваме се, освобождаваме от майчино и бащино проклятие и активира се придобиването и влизането на баланс чрез влизането в Златния век и енергиите на Златния век и се активира вълната на безусловната любов, код 12. Активира се придаването на нови знания, Хиката и код 18. Изцеление на емоциите чрез Луната и Слънцето. Поставяме печатите на Луната и на Слънцето. Активира се изцелението на мъжкото и женското начало. Активира се изцелението на страхове и травми и преживявания в аквамариновия лъч на Меркаба. Активираме коридор на затъмненията, изцеление през него от магия и тъмни материи. Активира се изчистването на отношенията от карма. Активира се отварянето на способностите и пречистването на личната сила. Активира се приемането на дара на Твореца. Активира се изгарянето на негатив и възстановяването на енергиите. Активира се силата на рода, връзката с рода, практиката на рода. Активира се изчистване от проклятия, от порчи и кръвни родственици. Активира се пречистването на дара и придаването на хубавите дарови способности към децата.
това, което трябва да предадете от хубавото на своето дете, да го предадете, а това, което вие трябва да получите от своите предци и е хубаво и полезно за вас, по волята на Твореца да го получите. Активира се истина. Възстановява се дара на любовта. Възстановява се енергията на тъмните богини. Изчистване и освобождаване от некромантия. Изцеление и освобождаване от привороти. Пълно изцеление и освобождаване от карма и отношения. Активира се изчистването на кармическото и на интуитивното тяло при всички фази на Луната. Активира се храма на богинята. Личната сила се активира. Възход на Сириуса и силата от Сириус се активира. Златното пълнолуние, изход от смъртта се активира. Новолуние, енергиите на проектите се активират. Силата на Луната се активира в положителен аспект и изцеление за нас. Активира се примахването на всички печати и освобождението им. Активира се изцелението на децата и сънастройката с изцелението на вътрешното ни дете. Активира се изхода от трудни ситуации, помощ на ангелите и висшите сили, както и помощта на всички стари духове, които са човеколюбци, и се активира връзката и взаимното уважение с тях. Възстановява се съдбата и здравето. Разрив на кармическите възли в отношенията чрез енергията на природата и сливане с енергията на природата активираме. Истина. И коридора на затъмненият изход от всички кармически отношения. Изчистване на енергиите на партньора, енергиите на семейството, енергиите с родителите и с децата. Активира се новолуние на финансите и увеличаване и изцеление на финансовата матрица. Активират се енергиите на удача, късмет и успех. Активира се изчистването от печати и колдовство. Активира се дара на изцелението. Активира се изчистването от подселенци. Активира се изчистването на семейството и на рода от порчи. Освобождаваме се от кармично пълнолуние. Изчистване на тънките тела, баланс и активация на Меркаба. Активира се защитата. Защитава се личното пространство, активира се самооценката и се защитава. Изчистват се пространството от духовете. Активира се възстановяване на младостта и красотата. Активира се енергията Виктория, енергията на победата. Активира се защитата на Виш маг и целител. Активира се защитата на Боен маг, активира се защитата на канала Валкирия, активира се защитата на Твореца, на висшите сили, активира се защитата на старите богове, активира се защитата на всичките родови, положителни и Григори, както и се активира защитата на закона. И платихме за това изцеление с нашите врагове. Платено истина. И се изцеляваме на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена, измерени от всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. Се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие,
кариерна реализация, сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставената при тях задача, след което ще се освободят с любов и благодарност, като залагам 1000 цикъла на тази чистка да се завърти върху мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, до пълното възстановяване на матрицата на съдбата и до вдигането на ниво и излизането от негативните енергии, настройката на мир, любов и хармония, благополучие и изобилие тук на планетата Земя. Истина! Това беше от мен. Пожелавам ви на всички много успехи и до нови срещи. Чао, чао!